Искате ли да знаете повече за специалните отстъпки за големи поръчки на Strawberry.net? Разбира се, че искате! Ще получите бонус за всеки допълнителен продукт, който закупите на Strawberry.net. Повярвайте ми! Нека да видим как работи това. Лесно, просто, модерно. Започнете да пазарувате на Strawberry.net.com и добавете желаните продукти към пазарската си кошница. Винаги можете да проверите пазарската си кошница, като натиснете върху нея в горния десен ъгъл на страницата. Получавате 1% отстъпка при покупка на 2 продукта. Вижте отстъпката. Процентът ти се увеличава с всеки продукт, който добавяте към вашата кошница. Вижте как се увеличават отстъпките. При 2 продукта допълнителен 1% отстъпка. За 3 продукта допълнителни 2% отстъпка. За 4 продукта 3% отстъпка. При 5 продукта 4% отстъпка. За 6 и повече продукта 5% допълнителна отстъпка. Почакайте, това не е всичко. Имаме още предложения за вас. Знаете ли, че можете да получите и допълнителни специални намаления? Как? От редовните месечни промоции, плюс бонус точките за лоялност и безплатната доставка по цял свят, никой не може да ви предложи повече. Посетете Strawberry.net сега. Насладете се на спестяванията с програмата Купете повече, спестете повече.